Сигурно се чуеш кои са най-добрите ниши в SMA. В това видео ще разгледаме точно кои ниши са подходящи, ако започваш. Ще ти дадем ясни критерии за избор на ниша. Също така ще дадем ниши, които да си избереш, когато започваш, и неща, които да избягваш в началото. Преди време, като започнахме, това не беше най-трудното да си изберем ниша. Но тогава нямаше кой да ни го обясни на нас един вид как да си изберем нишата. Затова ние сме сега тук за теб, за да ти помогнем на теб как да си избереш ниша. Сега ще дадем основните принципи за една добра ниша. Първото нещо е, че търсиш бизнеси, които минимум правят 5К на месец. Второто нещо са бизнеси, които търсят местно разпознаване. Това са бизнеси, които имат клиенти в района. Те бизнеси, маркетингът им е хипер прост. Те просто качват една реклама и бум, цялата махала я вижда. Буквално. Трето, трябва да имат поне от 500 до 1000 лева lifetime value. Демек, какво се превежда? До животна стойност, нали? Да. Тоест, клиентът, като им стане клиент, за една година трябва да им направи поне 1000 лева или 500 до 1000 лева, за да могат да се избият парите по-лесно. Сещаш се. Това значи, че не искаш да работиш с хора, които продават тениски за по 20 лева, а например искаш да работиш с хора, които една услуга им струва 1000 лева, т.е. интериорни дизайнери или някакви там с покривите, където за руфинг един вид, за да си избият лесно парите един вид. Обаче, ако работиш с ресторанти, където един клиент им плаща по 20-30 лева на отиване един вид, много по-трудно ще си избият парите тия хора. Нишата трябва да е нещо сравнително лесно за привличане на нови клиенти. Не трябва да си късаш газа от работа само за един умрял клиент. Трябва да е нещо, където нишата, когато пуснеш една добра реклама, клиентите идват хипер лесно. Нищо, което да избягваш, брат. Сега ще ти кажем какво не искаш да правиш, като започваш MMA. И със сигурност, човек, не искаш да работиш с e-commerce, особено в началото. По-нататък като цяло може, защото тогава имаш повече умения изградени като цяло, скилсетът горе-долу ти е развит, обаче ако работиш с e-commerce в момента, клиентът ти ще иска да знаеш какво е пътешествие на клиента, един вид, нали? Психологията за как един клиент купува. Фуни, примерно, човек. Да, ще да знаеш къде И фуни. те просто имат доста високи изисквания, човек, и ти като нямаш тези знания, няма смисъл да си късаш нервите. Също така, не забравяй, че е много по-лесно да накараш човека, който ти гледа рекламата, просто да прочете малко повече за бизнесът или да се запише в някакъв формуляр, за да получи някаква повече информация. Защото много по-трудно е да накараш някакъв човек да си даде информацията за дебитната карта, за да си купи най-новата простия ред и видео в TikTok или за да си купи някаква умрела тениска с 30, защото хората ги е страх. Точно така. И сега нека преминем просто към идеалните ниши за стартиране в SMA. Това са бизнеси, които имат капитал за да си развиват рекламата, за да си развиват маркетинга и да се развиват по принцип. И не е много трудно да ги рекламираш. Първият много добър ниш са недвижими имоти. В тази сфера са подготвени да инвестират в маркетинг доста пари и ти можеш много лесно да си насочиш местната аудитория и внимание. Това са хора, които имат потенциала да ти останат клиенти за бая дълго време и зависи само от теб. Друга много добра ниша са фитнесите и спортните зали. Те бизнеси се нуждаят постоянно от идване на нови клиенти, на нови ученици и така нататък. Маркетингът е хипер лесно да се рекламира и е много подходящ за Facebook, за Google, за TikTok реклами. От мен ще кажа, очевидно, барбари и салони за красота. Тяхната цел е да ги знаят хората и да хванат лоялни клиенти, които често се връщат. Това можеш да го постигнеш като рекламираш тези бизнеси, правиш бързи, ясни, хубави, сладки реклами, без да се налага да продаваш някакви сложни продукти. Също така бих казал медицински спа центрове и някакви йога зали, нещо в този ниш. Тези бизнеси работят с доста стабилен поток от клиенти, които много често се връщат, защото очевидно харесват им услугите и искат да се чувстват на място. Маркетингът им е сравнително прост и ориентиран към местната им област през повечето време. Освен това, клиентите тук са склонни да плащат много добри цени за качествени услуги, т.е. са готови да се платят хубаво и по-лесно ще си избиеш парите. Това са най-добрите нишове като цяло за пишове, които в момента стартират. Да, вече има хора в тези нишове, обаче много е трудно да намериш някакъв пазар, който няма никой, който да работи вътре. Демек просто трябва да предлагаш по-добър продукт. И това не са единствените ниши, които съществуват, може да намериш много други ниши. Това са по-скоро вземи това видео като принципи, които да използваш като търсиш друга ниша един вид. Дали става, дали не става. И сега сигурно се чуеш как да избереш и да започнеш. Значи нека ти дадем един съвет. В началото гледай си избереш две ниши. Едната, която потенциално виждаш пари в нея, и друга, която те интересува. Да, конкретно имаш интерес, да.
Тествай и двете за няколко седмици и така потенциално ще разбереш в коя ще е по-удобно да се разраснеш, да се развиеш и така нататък. Ако следваш тия правила, дето ти дадохме, и избягваш грешните ниши и не правиш простотии, и като цяло просто си вършиш работа, сравнително бързо ще видиш доста прогрес. И да, това е цялото видео. Достатъчно работа ти казваме в момента. Ако имаш въпроси, в коментарите. И да, дадохме ти план, който може да изпълниш. Та затова сядай да бачкаш, мисли си ниша, стига си гледал YouTube, стига си бички, напринеш се живота си и не забравяй, че колкото по-рано започнеш, толкова по-бързо ще видиш резултати. Не забравяй да се абонираш, да лайкнеш видеото, да пуснеш нотификациите и като цяло.